отиваме? Към вас. Айде. Нещо ще е интересно. Я набрим, пишете ли нещо интересно, чат? Карти дропна, каните качи на стори. Ха-ха. Да влизам в мит, няма нужда. Цего, признай, че вчера нямаше дълъг стрим, защото беше с Кай Сенат на грамите. Добре, признавам се, чат. Вчера нямаше стрим, защото бях с Кай Сенат на грамите. Добре, нали не трябваше да издаваме? Той издаде, брат. Някой пише лик на адреса. Ще ликнем ли адреса? Твоя ли бе? Да. Ще го ликнем ли? Да го ликнем ли? Ми ти казваш. Надежда, блок 76, вход 4, вход С, бомб сайт Б. Аз вече го знам. За кашоните. Честито много яке. Йейт писа за in the booth. Чакам ви пред вас, цеки. Аре бе, Локси Пър, влизай направо, че студено навънка, бе, брат. Чуе ел трафик. Ел трафик. Ел трафик, наистина. W prediction. Yo, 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 yo. Какво направим фаста, бе, брат? За кого спревари твои коли? Леко, леко. Леко е, цеко. W prediction, W prediction. Стига, бе, не мога миним ли? Цеко катастрофира заради негови приятели преди GTA 6. И го написа Bobble долу на RK6. Музичката в колата е топ. Маняка чете по два пъти. Маняка чете по два пъти. Маняка чете по два пъти. Ел Бобо RK6. Ел Бобо RK6. Ел Бобо RK6. Вече 3. Вече 3.